3,5 милиарда души по целия свят са заразени с паразити. Вирусът на маларията убива по едно дете на всеки 30 секунди. Цели селища в Африка са повалени от хищни вируси, които оставят хората там напълно обезобразени, слепи или направо ги убиват. Смъртоносни вируси, които се зараждат във водна среда, заразени плодове и зеленчуци, омаломощаващата лаймска болест заплашва населението на цяла Америка. Всеки ден паразитите от вида анкилостома смучат кръвта на 1,5 милиона души. Паразитите, тези свирепи същества, които живеят от същината на организма ни, процъфтяват като вид от зората на човешкото съществуване. Те са толкова сложно устроени, че нито една ваксина не може да ги спре. Паразитите еволюират. Изглежда, сякаш те не могат да бъдат унищожени и ни изяждат живи. Април 1993, непознатата болест бавно се разпространява из Милуоки. Служителите се обаждат, че са болни и посещават болници. Класните стаи стоят зловещо празни. Пол Нанис е бил представител на Министерство на здравеопазването за щата Уисконсин. След като броя на заболелите нарасна от 200 души, които се регистрират в спешното отделение, до няколко стотин души и след това до няколко хиляди, ние знаехме, че ще се случва нещо значително по размери. В продължение на 5 дни, лекари, учени и ръководители на болници отчаяно се опитват да намерят отговори, докато стотици хиляди жители на града се гръчаха от болка, бяха в окаяно състояние и бързо чезнаха. Ако заболяването беше концентрирано в един район, вероятно щеше да се дължи на храна. Ако беше равномерно разпространено из града, като се вземат предвид поревите на вятъра, щеше да е във въздуха, но това, което имахме като структура на заболяването, отразяваше разпределението на водата в Милуоки. Напрежението у изплашените граждани се усили от медиите. Водопреносната система на града беше заразена, но с какво? Най-накрая, един лекар от източните квартали на Милуоки си припомни какво е учил в Медицинската академия за тропическите болести. Той изследва пациентите си за наличие на паразити. Лабораторните тестове се оказват позитивни. Един дребен едноклетъчен паразит, наречен криптоспоридиум, се беше разположил в червата на 400 000 от жителите на града. Дори когато научихме, че причината е в паразитът криптоспоридиум, все още не знаехме какъв е източникът на заразата, дали водата, която пиехме, е заразена в момента, и докато не знаехме това, имахме само част от уравнението. Хората имаха обвиняем, но ужасите и страха едва започваха. Пол Нанис и управата на Милуоки са изправени пред най-мащабното заразяване с паразити, което някога е било документирано в историята на САЩ. Гадене, спазми, понякога повръщане, но по-често случаи на диария. И диарията в този случай беше много по-сериозна. При някои хора се наблюдаваха 20-25 пристъпа на диария дневно. Те не можеха да излязат от домовете си и трябваше да останат там. Никой не повярва, дори когато знаехме, че паразитът се пренася от водата, т.е. бяхме идентифицирали източника, все пак беше на лице едно недоверие, как може водата да е причината. Никой не вярваше, че причината може наистина да е водата. Шокът се задълбочи, когато започнаха да се появяват новините за първите починали. Докато епидемията премина 200 души, са починали от усложнения, причинени от заразяване с паразита криптоспоридиум. За здравите хора беше трудно да се възстановят след тази болест. Така че разбирате, че за хората, чиято имунна система беше увредена, просто не можеха да се излекуват. Тези, които починаха, са имали увредена имунна система, хора с вируса на ХИВ, такива, които вече са били болни, прекалено възрастни или прекалено млади. Първите 3 седмици бяха много напрегнати. Медиите, обществеността, активисти на сдружения, свързани с ПИН, всичките се бяха насочили към Милуоки и ни питаха защо хората, които обичат и за които ги е грижа, умират и какво правим ние. А както ви споменах, ние нямахме отговор. Това чувство е ужасно. Паразитизма е едно от начините за съществуване.
Паразитът е организъм, който живее на или в друг организъм, който наричаме гостоприемник. По този начин той уврежда гостоприемника или поне това съжителство не носи никакви облаги за гостоприемника. Така че може да има паразити, които не водят до сериозни поражения, но със сигурност присъствието им не е благотворно за гостоприемника. Има много паразити, които причиняват много щети и дори могат да убият гостоприемника. Когато разгледаме състоянието на човека и се запитаме какво представлява човешкото същество, може да го разберете от гледна точка на способността му да приютява паразити. Почти всичките ни вътрешни органи, почти всички телесни кухини, тъй наречени кухи органи, предоставят възможност на различни организми да живеят в тях. И когато те се възползват и ни причинят вреда, ги наричаме паразити. Паразитите са може би най-честите причинители на заболявания на хората. Обичам да казвам, че ако Карл Сейгън не беше решил да се занимава с астрофизика, а да се ориентира към кариера в областта на медицината или биологичните науки, щеше да му се наложи да стане паразитолог. Защо ли? Защото това е единствената група организми, при които можем да говорим за милиарди и милиарди хора, които са заразени. Това, че паразитите са здраво вкопчени в гостоприемните си хора, не е нещо ново. Те са го правили откакто има форми на живот. И независимо какви форми на живот са съществували на Земята, винаги е имало паразити. Винаги. Това е в природата на нещата. Така че от самото начало ние приемаме паразитизма. Паразитите са много интелигентни организми, те еволюират с времето, чрез механизмите, които развиват, за да заразяват нови гостоприемници или да се придвижват в нови области, където до тогава не са били. Самата сложност на жизнения цикъл, който са развили с времето, за да се приспособят към животните, е просто изумителна. Докато формите на живот се развиват и стават все по-сложни, и развиват защитни механизми срещу тези паразити, според общоприетите правила. Сега ни се налага да се справяме с паразити, които са на високо стъпало в еволюцията си и са се развили едновременно с това, с тези еволюирали защитни механизми, тъй наречените стелт механизми и механизми за навлизане и коварство и подлост, което наистина им придава човешки черти. Освен това, структурата на тялото на паразитите е подобна на човешката. Трудно е да се повярва колко сложни структура и функции имат. Структурата на повечето паразити, с които работя, е същата като на хората. Те имат чревна система, собствени бъбреци, имат сложна нервна система. Организмите, като бактериите и вирусите, също се нуждаят от защита и прехрана от страна на гостоприемника, за да оцелеят. Разликата между тези микробиологични организми и типичните паразити се свежда до големината им. Обикновено, когато говорим за паразити, имаме предвид едноклетъчни или по-големи организми. Не говорим за по-малки организми, каквито със сигурност са вирусите и бактериите, които обикновено се смятат за отделна група. Учените групират паразитите в три отделни категории. Паразитолозите разглеждат изучаваните от тях организми като три различни рода. Те включват прости едноклетъчни организми, основно протозонни организми, като тези, които причиняват африканската сънна болест, плазмодии, като тези, които причиняват малария, криптоспоридиум, които причиняват криптоспиродиоза, всички те, въпреки малките си размери, са свързани с унищожителни болести. След това имаме по-големи многоклетъчни организми, които обикновено наричаме черви. Има три основни вида черви, които класифицираме като паразити. Кръгли черви, като аскус или острица, има плоски черви, които не са начленени като шистозомите, и накрая са червите от вида, който всички познаваме, тени или начленени плоски черви. И има вид организми, който наричаме ектопаразити. Екто на латински означава външен, така че те не живеят в гостоприемника, а на него. Комарите се нуждаят от кръвтани, за да произвеждат яйца, както и черните мухи. Бълхите също принадлежат към тази група на ектопаразитите, но те в повечето случаи са временни паразити. Има и такива, които не са толкова временни, като въшките и срамните въшки. Те живеят върху нас и разчитат на нас, и ние сме техният дом.
За да се получи паразитна инфекция, паразитите първо трябва да успеят да проникнат в подходящ вид гостоприемник. Тъй като паразитите са навсякъде, някои от нас си мислят, че можем да се заразим с тях и като ги вдишваме. Това не е вярно. Има само 3 начина, по които може да се заразим с паразити и ние вече ги обсъдихме. Може да ги погълнем с храната, водата, в която преминават различни фази от развитието им, и има такива, с които можем да се заразим посредством сексуален контакт. Но голяма част от тях, които представляват истинска заплаха, тези, които причиняват най-много страдания по света, са тези, които се предават от други преносители на заразата, различни от хората. Преносителите са организми, които пренасят паразитите от едно място на друго или от един етап на жизнения им цикъл до другия. Не е необходимо ние да отидем при паразитите. Те идват при нас. Може да се каже, че те имат своя собствена транспортна система. Комарите са виновни за пренасянето на някои от най-смъртоносните болести на Земята. Един пример е филариозата. Филариозата, наричана още елефантиазата или слонска болест, е паразитна инфекция, причинена от кръгълчерви. Тази болест е широко разпространена в тропиците и се смята, че засяга около 120 милиона души в целия свят. При повечето хора тази инфекция има средно сериозни странични ефекти, но когато болестта нападне лимфната система, това води до жестоки болки и страдания. Лимфните канали са разположени в различни части от тялото. В класическия случай са засегнати долните крайници, така че възрастните черви попадат в лимфните канали на краката. Това спира обратния поток на лимфната течност, което води до насъбирането й, което предизвиква бодуване и след това фиброзната реакция, която тялото има през годините, и след това имаме кожни инфекции, причинени от нарушения лимфен поток, и това води до класическия слонски вид на долните крайници. Крайният резултат е слабост и неспособност да се изпълняват ежедневните действия. Много е трудно тази болест да бъде диагностицирана в ранните си стадии. Едно от най-неприятните неща, свързани с тази паразитна инфекция, е, че в ранните й стадии тя няма клинични проявления. Така че дори малки деца могат да бъдат заразени с този паразит и ако не се направи изследване на кръвта им, за да се открият ембрионите на паразита, това не може да бъде установено. След това, постепенно през годините, когато навлязат в пубертета или когато станат възрастни, ще започнат да се появяват симптомите, като леко подуване на единия крак или на скротума, което с времето се увеличава. Когато болестта достигне тази фаза, медицината не може да направи много, за да ги излекува. Паразитите живеят върху и в нас от началото на човешкото съществуване. Те са еволюирали и развили специални техники, за да завладеят телата ни и да избегнат защитните ни механизми. Напредъкът в медицината помага да открием и лекуваме паразитните инфекции, а паразитите продължават търсенето на начини да намерят подслон и прехрана в телата ни. Един от начините за заразяване е чрез храната, която приемаме. Вносните храни имат значителна роля за увеличаването на паразитните инфекции в САЩ. В наши дни
След революцията в селското стопанство и разбира се в бързите начини на транспортиране и с възможността да превозим продукти от едно място на друго за по-малко от 18 часа, паразитите вече сами идват при нас. Вече не е необходимо ние да отидем при тях. Това увеличава възможността за разпространение на паразитите на места, където никога преди не са били намирани. Един интересен аспект в феномена с болестите, зародили се в храни, е паразитно заболяване, наречено анастакис. То се причинява от паразит, живеещ в рибите, който се предава на хората, когато ядат суши, което представлява сурова риба. Този паразит, който нормално се намира в рибите, може да зарази хора и причинява локално нахлуване в стомашно-чревния тракт, което в някои случаи наподобява стомашно заболяване или апандисит. В нашата държава, Америка, имаме процъфтяваща суши индустрия. Много хора ядат суши. Всъщност и аз го ям, но го правя по безопасен начин. Как ли? Ами, вече знаем как се пренася този паразит. Затова е необходимо рибата да престои известно време след като е уловена. Можете да намерите паразита където и да е, но в действителност, ако хванете рибата и веднага я поставите в лед, паразита остава в чревния тракт на рибата. А ако след като хванете рибата, тя престои известно време на палубата и се затопли, паразитите ще изпълзят от чрезната тъкан в местната. Сега вече, ако я сложите в лед и направите суши от нея, има голям шанс да хванете този черви. Ние знаем, че рибата, която се сервира в суши ресторантите в Америка и в Япония, е свежа като в деня, когато е хваната. Но не всички паразитни инфекции, причинени от храна, са победени. Заради неутолимия си апетит в търсенето на подходящи гостоприемници, паразитите винаги ще търсят нови начини да ни заразят. Тениите са плоски паразитни черви, които живеят в червата на хората. Най-често те попадат там след поглъщане на сурово или недостатъчно сготвено месо, в което се съдържат ларви на паразита. Изглежда, че има различни видове тении, които са свързани с основните видове месо, които приемаме. Например, има говежда тения, рибна тения, свинска тения. Свинската тения се оказва основна причина за инфекциозно заболяване не само в повечето развиващи се страни, но и САЩ. Този паразит е много разпространен в Централна Америка и в Мексико и сега е пренесен през границата и е основна инфекция в американските градове, разположени близо до тези страни. Така че има високи нива на заразяване с свинска тения в Лос-Анджелес, Сан-Диего и Сан-Антонио и Тюсън, Аризона. Причината това да е важно е, че ларвната форма на свинската тения се свързва с мозъчно заболяване. Има синдром, свързан с свинската тения, известен като цистицеркоза, който сега е една от основните причини за епилепсия сред децата, живеещи в югозападните американски градове. Когато яйцето на свинската тения се поглъща от хората, ларвата, която се излюпва от него, си мисли, че се намира в прасе и се настанява в различни части от човешкото тяло. За съжаление, това включва и предпочитаната от паразитите човешка нервна тъкан. Така че може да развиете кисти в мозъка, очите, мускулатурата. Това заболяване се нарича цистицеркоза. Вносната и недобре сготвена храна не е единственият начин, по който може да погълнем паразит. Никога не можем да приемем за сигурно, че приемаме чиста прясна вода и водата, която пием у дома, може да е заразена. Един от широко разпространените в САЩ паразити, освен криптоспоридиума, е Giardia lamblia. Това е един от фотогеничните паразити. Паразитолозите обичат да говорят за него, защото той прилича на маймунско личице, има индивидуалност, усмивка. Хората обичат да говорят за него, а не да го хващат.
Така че, къде може да се заразим с гиардия? Можем да се заразим, като пием чешмяна или минерална вода. Но с напредването на практиките, които осигуряват чистота на водата, която пием, има постоянна борба да запазим запасите от вода за хората. И в резервоарите и естествените водоеми може да се гарантира, че този паразит не е в запасите от питейна вода. Но всеки път, когато има проблем с филтриращата система, може да има разпространение на гиардия. Известно е, че гиардията може да живее в хлорирана вода, особено ако хлорирането не е направено до достигането на подходящите нива. В САЩ имаше избухване на зарази с гиардия, породени във водна среда. Те бяха свързани с неправилно функциониращи или неправилно проектирани общински водни резервоари. Диарийните заболявания, причинени от гиардия, са различни от обикновените диарийни заболявания, заради местоживеенето на паразита в човека гостоприемник. И поради факта, че особено при тежките инфекции, паразитът се залепва за стените на тънкото черво. В общия случай може да се лекува с антибиотици. Докато гиардията може да причини временен дискомфорт, болестите, зародили се във водна среда, в тропиците, могат да предизвикат ужасяващи болести. Гвинейският черви, известен в научните среди като Dracunculus medinensis, може да се намери из цялата тропическа зона и се пренася чрез поглъщането на заразена вода. Те се развиват в прясна вода, която служи като междинен гостоприемник за болестта. Когато хората погълнат вода, заразена с циколопи, така се наричат междинните гостоприемници, се заразяват с тази болест. Това е черви, който понякога достига до 2 метра. Влиза под кожната тъкан и се впива в долната част на тялото и там главата на червия предизвиква образуването на мехур. Вие можете да видите този мехур и главата на червия в него. Когато стъпите във вода, мехурът се спуква и отделя ларви, които попадат във водната колония. Когато видите този ужасен мехур на стъпалото си, трябва да направите нещо. В повечето страни вземат клечка и навиват главата на червия около нея, след което ден след ден бавно издърпват червия от кожата си, като навиват пръчката. Ако той се скъса, ще изпитате най-лошата анафилактична реакция, която можете да си представите. Кожата ще се разкъса около мястото, където се намира червия, ще се получи вторична бактериална реакция и когато раната заздравее, остава ужасен белег до края на живота. Друг кръвожаден паразит, който навлиза през кожата, е шистозомът. Шистозоматозата е ендемично заболяване в части на Азия и Африка и използва вид охлюв като междинен гостоприемник преди да зарази хората. Младите шистозоми, наречени саркерия, се отделят от охлюва гостоприемник в прясна вода, където се лутат хаотично и се опитват да достигнат пълно развитие чрез човека. Когато плуващата саркерия попадне върху човешка кожа, тя изхвърля опашката си и отделя разтварящи кожата ензими, за да си проправи път от кожата на крака до кръвния поток. Едно от невероятните му свойства е умението да живее в среда, която би трябвало да бъде възможно най-негостоприемната на света – кръвообращението на човека. Тези черви всъщност живеят в кръвоносните съдове. Замислете се, ако бяхте носител на зараза, кое би било последното място, където бихте искали да се установите? Там, където всеки ден ще бъдете нападани от антитела, бели кръвни телца, но тук шистозомите не само оцеляват, но и се развиват много добре. Когато достигнат зрялост, мъжките и женските се чифтопсват и размножават, като непрекъснато създават и отделят яйца. Нека да вземем за пример шистозоматозата на пикочния мехур, известен като шистосома хематобиум. При този вид яйцето има способността да преминава през червия в пикочния мехур и след като го направи, предизвиква възпалителен отговор от страна на гостоприемника, който е свързан с кървене. В резултат на това, хората, които имат шистозоматоза, имат и кръв в урината си, състояние известно като хематурия. Има един интересен случай, когато наличието на хематурия
причинена от шистозоматоза, е оказало влияние на човешката история и това е когато Наполеон влиза в Египет. Било е предречено, че войниците му ще бъдат застигнати от страшно проклятие, ако не влязат в Египет. И какво е било проклятието? Менструация при мъжете. И разбира се, когато войниците на Наполеон влезли в Египет, много от тях се заразили с шистозоматоза и започнали да кървят, и така се сбъднало пророчеството за страшното проклятие. Една друга изумителна паразитна болест е тъй наречената онхоцеркоза, чието популярно име е речна слепота. Това е паразитна болест, причинявана от кръгъл черви по хората, който в крайните клинични фази предизвиква пълна и необратима слепота. Това е паразит, който се предава от човек на човек, като използва тялото на черната муха, която е разпространителя. Черната муха се размножава в бързотечащи потоци и затова болестта има ендемичен характер, основно в долините на тези потоци. Оттам идва и името речна слепота. След като приносителят на заразата ухапе човек, той оставя ларвите на червия, които нападат кожата и в крайна сметка образуват възелче под кожата, където се развиват възрастните червии. Докато те са в този фиброзен възел под кожата, възрастните черви отделят между 3000 и 5000 микрофиларии или ларви на ден. Тези ларви, вместо да навлязат в кръвния поток, остават в подкожната тъкан и мигрират из нея, като причиняват промени в кожата, които могат да се проявят под формата на изключително хипоеластична кожа, провиснала кожа. С напредването на болестта и увеличаването на ларвите в подкожната тъкан, те в крайна сметка достигат до очната тъкан и причиняват микрокалцификация, като с времето наслагванията водят до слепота. Ето това е мястото, където направиха разрез в гърлото ми. Там имаше някаква пластмасова тръбичка. Тук е белегът от системата, където кожата ми беше пробита. Имам и белег от тръбата, с която ме храних. Цялото ми тяло е в белез. 34-годишната Хезлин Болстуик е родена в Южна Америка и живее в Форт Лотърдейл, Флорида. Хезлин е добре запозната с един специфичен вид паразит – Плазмодиум фалципариум. Това е най-смъртоносният от всички паразити и е известен като причинител на маларията. Често ми се налага да посещавам Гана. Понякога прекарвах и по 10 дни там на едно посещение. И за да съм сигурна, че нищо няма да ме охапе, се пръсках с препарат преди да си легна. Когато излизах, следях цялото ми тяло да е покрито, за да не бъда охапана. Пролетта на 1999 Хезлин си прави кръвно изследване за малария, когато се завръща от пътуване извън страната, след като е посетила златната мина, която притежава в Гана. Тя не се чувства добре, но резултатите от изследванията са отрицателни. Затова Хезлин решава да заведе синът на училищна екскурзия до Вашингтон. Тя започва да се чувства все по-слаба и се гади все по-често. 3 дни след началото на екскурзията Хезлин е прикована към леглото. Така че аз си лежах, станах, отидох до банята и се върнах в леглото. И когато се върнах в леглото, така и не станах оттам отново. Хезлин Болстуик изпада в кома. Тя е повалена от маларините паразити. Хезлин се присъединява към 250 милиона хора, които се заразяват с малария всяка година. 3 милиона от тези хора умират и децата са най-потърпевши. На всеки 30 секунди, във всеки един час, във всеки един ден, малариният паразит убива по едно дете. Проучванията, направени в последните 50 години,
не са успели да намерят начин да намалят нивото на смъртност вътре болничното ниво на смъртност при тежки случаи на малария при деца в тропиците и при оказването на първична помощ в болниците в този район дори с 1%. Нищо от това, което сме направили, не помага да се намали нивото на смъртност при тежки случаи на малария. Маларията е била загадка от векове. Никой не е знаел със сигурност откъде се е появила, нито как се е предавала от човек на човек. Изглеждало е, че тази пагубна болест просто се появила от застоялия въздух около блатата. В действителност, буквалният превод на наименованието малария от италиански е лош въздух. През 1880 в кръвта на болните от малария е открит плазмодиен паразит. Женските комари от рода Анофелес скоро след това са идентифицирани като преносители на маларения паразит. 60 години по-късно маларията все още е водеща причина за заболяване и смърт на хората по земята. Лекарството хинин, направено от кората на хининово дърво, се използва за облегчаване на симптомите вече повече от 100 години. Но чак през 50-те години на миналия век се появява надежда, че имаме оръжие, с което да премахнем приносителя на маларията. Дихлоро-дифенил и хлороетан, ДДТ. До тогава не е имало подобен инсектицид и от тогава също не е имало нищо подобно. Това е химикал, с който могат да се напръскат стените на къщата и в продължение на 6 месеца всяко едно насекомо, което кацне на тази повърхност, умира. Тогава се е смятало, че ДДТ няма токсични свойства върху хората и е било скъпо за производство. Женските комари от вида Анофелес са обявени за обществен враг номер 1, но здравните власти по света са имали ново оръжие. Опитите за премахване на преносителя са успешни в Северна Америка и Европа, но след като десетилетия се правят опити да се унищожат комарите в Африка, Индия и Азия, успехът на ДДТ бива забавен. Война, корупция, бездействие, глад и множество други проблеми отклоняват вниманието от битката с маларията. В края на 70-те години на миналия век Световната здравна организация със съжаление признава, че маларията се е завърнала и положението е по-лошо от всякога. В наши дни само ХИВ вирусът причинява поражения сходни с тези на маларията в световен мащаб. Икономисти са изчислили, че само маларията води до намаляване на брутния национален продукт в страните от Субсахарна Африка с около 1%, вероятно и с повече. Това означава загуби от милиарди долари в тези страни всяка година. Така че тази болест има огромно въздействие. При всяка една военна кампания, която са се включили американски войски, в последните 100 години, там където има малария, има повече жертви на тази болест, отколкото от вражески огън. От военна гледна точка това означава, че маларията е важен фактор за прекратяване на мисията. Блатата, които заобикалят златната мина на Хезлин Болстуик в Южна Африка, са идеално място за размножаване на комарите от вида Анофелес. Тъй като комарите са смукали кръвта на Хезлин като част от нощния си режим, те са отделяли хиляди нишковидни маларийни паразити, които се намират в слюнчестите им жлези. В продължение на 12 дни Хезлин не е проявявала никакви симптоми, докато паразитите са нападали черния дроб и са се трансформирали в организми, които са нападали червените и кръвни клетки. Миниатюрните същества се делят и размножават с милиони. Те стават толкова много, че червените и кръвни клетки експлодират. До момента, когато Хезлин изпада в кома, паразитите спират функционирането на повечето и жизнено важни органи, включително на мозъка. Единственият орган, който функционираше, беше сърцето ми. Всичко останало беше спряло да действа, когато са ме отвели в болницата. И е трябвало да сложат катетри по цялото ми тяло. Доктор Стивън Хофман е повикан по спешност, за да помогне на Хезлин. Това, което открих, беше, че тези паразити са се прикрепили към малките кръвоносни съдове в мозъка й, като така блокират кръвния поток. Ако кръвният поток е спрян, до мозъка не достига кислород и човек изпада в кома. След векове на страдания и смърт, десетилетия след като е направено откритието, че маларията е вид паразит и търсене на лекарство, все още няма ефективно действащо съвременно лекарство, което да лекува малария в късен стадий
И на практика няма ваксина срещу тази болест. Ние сме в ситуация, в която двете основни лекарства, които използваме за лечение на сериозни случаи на малария, церебрална малария, тежка маларийна анемия, високостепенна паразитемия, високи нива на паразити в кръвния поток, са хинин и деривати на артемизина. И двете лекарства са познати стотици, дори хиляди години. Не, че не сме разработили нови лекарства за премахване на паразитите, но те или развиват резистентност към тях, или лекарствата не са толкова добри, колкото старите. Чрез най-доброто постигнато в областта на медицината в развитите страни, състоянието на Хезлин се стабилизира и тя оцелява по чудо. След като 5 седмици е страдала от тази ужасна болест, Хезлин реагира на лечението и от тогава няма малария. Точно този вид паразит убива. Опитите да се премахнат и лекуват ужасяващите поражения, които нанасят паразитите по целия свят, имат променлив и непостоянен успех. Когато говорим за паразити, причиняващи трансмисивни болести, африканските правителства се опитаха да премахнат преносителите – мухи, комари и други насекоми, които са преносители на паразитите, които причиняват речна слепота, слонска болест и малария. Тези опити водят до забавянето на някои инфекции, но много учени твърдят, че пълното премахване на паразитите може би не е възможно. Всъщност ние никога не сме имали силата да унищожим напълно нито една паразитна инфекция. Единственият болестотворен организъм, който сме успели да премахнем, е този на едрата шарка. И причината е, че това е заболяване, което се среща само при хората и няма друг гостоприемник. Някои от тези паразити могат да заразят множество гостоприемници. Те имат резерви, така че дори и да можехме да намерим лечение за хората, не можем да ги премахнем от животните, които също могат да бъдат заразени. Така че дори да ги контролираме напълно сред хората, те се появяват отново, защото има запаси от тях в животните. Ако пълното премахване не съществува като вариант, тогава контролът върху разпространяването на инфекциите е начинът, по който да се ограничи инвазията на паразитите. Един от успешните примери в тази област е този с програмата за контрол на онхоцеркозата. Когато онхоцеркозата беше достигнала пика си в края на 60-те и началото на 70-те години на миналия век, стана ясно, че това заболяване е една от основните пречки за успешното развитие на тези страни в Западна Африка, където беше достигнала епидемията. Поради тази причина Световната банка, Световната здравна организация и други международни организации обединиха усилията си, за да създадат програма за контрол на онхоцеркозата. Тази програма за 25-те години от съществуването си има основно значение за спирането на преноса на болестта, спомогна да се запази зрението на повече от 600 000 хора в Западна Африка и предостави на около 50 милиона деца в този район възможността да пораснат без да са заплашени от ослепяване заради тази болест. Историята с гвинейския черви е една от пътеводните ни светлини, когато говорим за контрол на паразитите. Това заболяване се среща и с тропиците Африка, Близкия изток, Индия, дори и в Южна Америка. Междинният преносител, който живее, е в други живи същества, освен в хората. Живее във водата и като я филтрираме, премахваме паразита. Научихме хората как да го правят и когато те филтрират водата, ние контролираме тази инфекция във всички 13 страни по целия свят, а преди се срещаше в стотици страни. В развитите страни са разработени нови технологии за контрол на качеството на водата, за да се контролира разпространението на паразита криптоспоридиум. В Милуоки са похарчени $80 милиона, за да се построи нова водопречиствателна станция, но трагедията в Милуоки привлече вниманието към усилията, които полагат всеки ден служителите, които се грижат за пречистването на водата, за да бъдем сигурни, че питейната вода е безопасна. Уроците, които научихме в Милуоки, са, че трябва да бъдеш подготвен, да имаш представа за възможностите и слабите страни на водопречиствателната система. Не можем да кажем със сигурност нито, че това ще се случи отново, нито, че няма да се случи. И докато няма увереност от страна на Здравното министерство, Водната администрация и други, че те са максимално подготвени, то ние сме изложени на риск. Дейвид Лайби от Американския червен кръст вярва, че случаят в Милуоки е предупреждение за опасност.
Самият размер на разпространение на болестта показва, че има реална възможност такова нещо да се случи отново в бъдещето. Имам предвид, че водните ни резервоари, както и кръвните ни банки, са обезопасени и се взимат сериозни мерки, за да се предотврати такова разпространение или повторно появяване. Това просто показва, че паразитите могат да се възползват от всяка една възможност и че ако имат шанса да навлязат в дадена система, в този случай във водната система, където могат да съзряват, да се развиват и размножават, със сигурност ще се възползват от него. Някои учени виждат бъдещето ни в биологичния контрол, да се изправят различни видове паразити един срещу друг. При вкарването на добър паразит от вида трематод в гостоприемник като шистозом се възлагат надежди, че добрият паразит ще унищожи вредния си роднина. Организмът на охлюва беше заразен с този зъл шистозом и ето, че се появи този мил трематод, който има уста и стомах, и той намира шистозома в охлюва и го изсмуква и поглъща, и ларвата на шистозома изчезва. Това е един изумителен пример за биологична адаптация, като тази война се провежда в охлюва и този зъл шистозом е победен от добрия трематод. В някои отношения идеята за биологичния контрол е много перспективна в сравнение с препарати като ДДТ, които са много вредни за околната среда. Можем да имаме биологичен контрол, който се осъществява, например, от друго животно, което изяжда междинния преносител или някой от бактериите на паразита. Тази идея е чудесна, защото в нея няма нищо, което да вреди на околната среда или на екологията, както се случва в повечето случаи. Друг начин за защита е разработването на ваксина срещу паразитни инфекции. Доктор Стивън Хофман и екипът му от Медицинския изследователски център на флота в Бетесда, Мериленд, разработват изцяло нова ваксина за малария. Екипът започва с хиляди комари от рода Анофелес от отделението за развъждане на насекоми към изследователския център. Доброволци биват ухапвани от заразени с малария комари, които са били подложени на радиационно облъчване. Радиацията отслабва маларийните паразити, които се намират в заразените комари. Отслабените паразити предизвикват имунен отговор в имунната система на доброволците. След като е имало хиляди такива отговори, доброволците развиват имунитет към маларията. Всеки изминал ден приближаваме намирането на действаща ваксина. Сложната природа на паразитите е една подвижна мишена за медицинската наука. Те притежават множество антигени или протеини, които са разположени на повърхността им в различни етапи от жизнения им цикъл. Това прави създаването на ваксина почти невъзможно. Колкото повече научаваме за паразитите, толкова повече започваме да уважаваме техния жизнен цикъл. И толкова повече започваме да уважаваме техния процес на селекция. Тези паразити надминават нашата биология. Изумителна е способността на тези организми да заразяват нови гостоприемници, на практика всички познати животни. Има толкова много различни видове паразити и толкова сложни механизми, които използват. Можем да научим толкова много сложни и прости неща от тях. Нищо не е лесно при изучаването на света на паразитите. Много е трудно да ги съхраним в лабораторни условия. Трудно е да се здобием с голям брой организми, които да изследваме. В резултат на това е много трудно да им се направи биохимичен анализ. Определянето на генетиката им е много трудно. Паразитолозите, учените, които изучават паразитите, са много специален вид хора. Има нещо специално различно, което мотивира паразитолозите да изучават тези организми, което не би мотивирало тези, които изучават друг клас организми. Чудесата, свързани с всичко това и сложността на нещата, които наблюдаваме в тези организми, от едноклетъчни до много сложни, от паразити, които трябва да гледаме под микроскоп, до тениите, които намираме в китовете, които са дълги десетки метри.
Крайната цел на изучаването на паразитите и опознаването на биологията им е да установим някакъв контрол върху разпространяването им. Братовчетка ми разказа за една еврейска идея, наречена Тикун Олам, която е свързана с това да направим света по-добър. Тя е до някъде свързана с факта, че задължение на отделния човек е да се опита да направи света по-добър през живота си. Това е обединяващото, което виждам при колегите ми, които се занимават с паразитология. Без значение точно кой паразит изучават, има някаква хуманитарно ориентирана мотивираща сила при изучаването на този клас организми.